Обожавам плагини. Без плагини не мога да живея. Те спасяват положението понякога по такъв начин, че се чудиш как си оправил това аудио, как си го направил да звучи добре. Тези, които най-обичам, са всъщност виртуалните инструменти, с които мога да ги използвам с моето пиано, т.е. чрез MIDI. MIDI означава накратко, че ако натисна пиано от този клавиш и ще излезе звук в програмата, обаче този звук идва от компютъра, т.е. чрез специален кабел, който е с 5 пина, той влиза в моята саунд карта и мога да вкарам какъв си искам звук. Не съм ограничен от звуците, вградените в пианото. И по този начин мога да свира бас, мога да свира струни инструменти, мога да свира цял оркестър, ако искам. Абсолютно няма никакво ограничение. Това се наричат библиотеки, които може да си закупите и да свирите всякакви инструменти чрез вашата MIDI клавиатура. Моят фаворит без абсолютно никакво съмнение е Spectra Sonics Keyscape. Това е колекция от най-различни клавишни инструменти, които за мен не се различават по никакъв начин от истинските. Имам предвид истински Royal, Rhodes, Bass или каквото и да е. Те са толкова добре семплирани, че като натисна това фа, което чувате, за мен няма разлика дали ще го свидат тук на моята клавиатура или на истински Royal. Звучи абсолютно автентично. Понеже са много инструменти в този пакет на Spectra Sonics Keyscape, ще разделя видеото на две или три части най-вероятно, така че да видите различните секции. В първата част ще разгледаме акустичните пиана и белтон пианата. Част ще разгледаме електрическите пиана. И в трета част ще разгледаме всичко останало, като бас и винтидж пианата. Нека да видим какво включва тази колекция. Акустични пиана, имаме белтон кейбордс, които са много интересни, имаме клавинет, което е нещо много така характерно. Мисля, че за Стиви Вондър много обича такъв тип пиана. Електрически пиана като Rhodes, обожавам Rhodes, ще ги чуем след малко. Хибридни пиана, където вече имаме комбинация от 2-3 инструмента. Имаме секция само за бас, което е много. Ако ще ги минем набързо всичките мини пиана, много специфично звучат. Целият този пакет мисля, че е много добър за оркестриране на музика, за правене на саундтраци. Това също са такива по-старни инструменти, клавискорд, не знам точно как се превежда, по-винтидж клавиатури от 70-80 години, по-скоро синтезатори е думата. Нека да започнем с стандартния Royal LA Custom C7. Той звучи ето така. Та. Пробвал съм много такива виртуални инструменти, VST-та им викаме на български, но това за мен е най-реалистичният роял от всички, които съм пробвал. Нека да видим за какво имаме контрол в панелите. Първо на мейн имаме ревърб, в момента свирих без ревърб, нека ще сложим малко да чуете как звучи. Ето вече сме в някакво пространство. Имаме стандартни контроли, като Time, Shimmer е много готино, колко да има от високите, от ниските частоти в ревърба. Това тук е, може да добавим колко от педала да се чуе, sustain педала на пианото. Като тираме на Velocity Sensitivity, виждате, че като е на макс, има много голям динамичен диапазон, но по дефолт стои в средата, защото мисля, че се свири най-лесно. Т.е. мога да натисна леко, мога да натисна силно и ще го чете програмата страхотно. EQ, това панел не го бутам, може да се добавят високи и средни частоти в сигнала. Дигнем малко високите частоти. Звучи готино. Компресор може да се добави също, ето. Тейп машина. Сега тук може цялостното усещане на инструмента да променим от Tweak и отиваме на Feel, в момента сме на Natural. Нека да пробваме с Gentle. По-меко е някакси като натисна, на Tight е.
повече захапва, така да го кажа. И на Settings, това, което не съм виждал наистина в никоя друга програма, ето това тук, което е Velocity, Velocity Curve. Velocity е точно като натисна клавиша и да го чете с правилната динамика, дали ще е силно, дали ще е слабо. И ето аз съм го настроил по моят модел на пианото и е просто неразличимо от истински реал, като го натисна. Което е супер яко. Нека да видим пресета LA Custom 7 Rock. Доста по-различно звучение има. Cinematic, вече тема на филма тук с това пресет. Нека чуем как звучи. Право е готово за запис. Unreal Smash тук е, каквото и да натисна е Michael. Softest, пресета, който използвам най-често, просто е така като седна и реша да си свира. Суперяк. Лош е, много шантав. Тук вече отиваме в Ханс Зимър малко, ще правим и Genesis 2. И другия ми много любим пресет е Darkscore. Ако сте слушали песента на Billie Eilish, No Time to Die от новия филм за Джеймс Бонд, мисля, че сте използвали точно това пиано с точно това пресет. Имаме и upright piano, това са тези стандартните, които предполагам сте виждали на много места от високия тип. Ето как звучи това. Това е готино също. Thank you.
отиваме на следващата секция Belton Keyboards. Много яко звучи. Забележете, че се променят контролите на всеки един пресет. Виждаме, че вече имаме тук секция Mix на Main. Close Mics, това добавя микрофони вътре. И може да балансираме микрофоните от стаята, от вътрешните микрофони. Vintage Pickup, това е някакъв адаптер вътре в това чудо. Харесва, че всеки инструмент има секция инфо и може да видите как е създаден, как е записан, как е семплиран и реално как е стигнал до нас в тази форма, като музикална кутия звучи. Това е пресет. Метро на следващото. Това нямам си идея къде бих могъл да го използвам. Следващия инструмент се нарича дулситоне или дулчетоне, не съм сигурен, пък звучи така. Ето няколко пресета с него.
Следващото пиано е играчка, то си пише той пиано. Ха, много яко. Тук пък някои хибридни инструменти комбинират части от всички белтон клавиши. Ето пък сега една много нестандартна комбинация. Продължаваме с следващата секция, където ще разгледаме клавинетът. Това е много характерен инструмент за 70-те и 80-те години на миналия век.